Аз смятам, че по-високите цени са резонни и това е един елемент от кампанията на Световната здравна организация срещу тютюнопушенето. Но според мен не трябва да се бърка борбата срещу тютюнопушенето с борба срещу тютюнопроизводството, защото тютюнопроизводството е бизнес. Тютюнът не е просто стока, както другите стоки, а той е и политика. Защото знаете, че казва се, че селското стопанство е извадило България от две национални катастрофи, но малко знае, че основен елемент от селското стопанство, който е извадил България от тези катастрофи, е бил точно тютюна. Най-много приходи е имало тютюна. И в момента тютюна е тази стока, която може да се каже, че на 95% се изнася. Единствената българска селскостопанска стока, която на 95% се изнася навън. Нямаме друга стока от селското стопанство, която да се изнася такова количество. Вярно ли е по принцип, че пушач е по-независим човек и заради това има някаква борба срещу него? Не може да се каже, но напоследък срещам някои много интересни изследвания, включително от лекари, които доказват, че тютюнът действа и на психиката на човека и го разтоварва. И в това има резон, тъй като се знае, че дозата прави отровата. Всяко нещо в малки дози е стимулатор, а в по-големи дози е отрова. Даже ние имахме един професор на времето, Сенгалевич, той е известен професор Сенгалевич, който казваше, че дори и солта може да бъде отрова, ако изядете на гладно една лъжица сол, ще умрете, нали? Също и за захарта, също и с мазнините, но никой не води борба срещу тях и не ги забранява, а срещу тютюна се прави. Макар че не е на 100% доказано, няма в света такова доказателство на 100%, че тютюнопушенето води до рак и сърдечни заболявания, а е казано, че 30% от тези заболявания се дължат на тютюнопушенето. Значи 70% се дължат на друго нещо. Това, че ще бъде забранено тютюнопушенето на обществени места от лятото и въобще този дебат да бъде ли да се пуши ли в заведенията, къде точно да се пуши, не е ли още един удар към пушача? Не, аз смятам, че и съм твърдо за тези мерки срещу тютюнопушенето. Действително, не бива, всеки трябва да е свободен, да изявява свободно желанията си, защото тютюнопушенето или желанието да пушиш, това е собствен избор, личен избор. Както и това да не пушиш е личен избор, но не бива едните да пречат на другите. Така че трябва да има някаква диференциация, някакво ограничение и всеки да се чувства комфортно.